може би да тръгнем от заявката на новото правителство. Тя е позитивна. Говорим за конструкцията на бюджет 2023, който скоро предстои да го видим. За сега имаме само така концепцията, която беше изявена вчера. Позитивно е, че дефицита ще бъде свален на 3%. Разбира се, бяха дадени насоки как ще се постигне това. Това е много хубаво, тъй като новото правителство заявява едно желание за фискална консолидация на първо място. На второ място изявява и подкрепа за членството на България в еврозоната по този начин, тъй като дори да не се сбъднат някои от параметрите на допусканията на новия бюджет, какво има предвид плащанията по плана за възстановяване устойчивост около 1,5 милиарда лева, дефицита на начислена основа ще си остане 3%, без значение, че на касова основа може да е малко повече, но за влизане в еврозоната е важен начислена основа. Така че има желание за фискална консолидация, има желание за поддържане на евроатлантическите ценности, желанието на България да влезе в еврозоната. Това влияе всичко позитивно за бизнеса и за преките чудеса на инвеститори, т.е. тези, които са извън България. Разбира се, втората част на вашия въпрос е свързана с това, че пандемията и в последствие войната в Украина и дерогацията на фискалните правила от страна на Европейския съюз доведаха малко до разваляне на фискалната дисциплина и на финансовата като цяло, но този период приключи. От следващата година те вече отново ще трябва да бъдат стриктно спазвани. Така че това се усеща и в България и тръгнаха такива разговори. Така че социалните политики да бъдат балансирани заедно с потенциал и реалния икономически растеж, така че това да не влияе в лош начин на бизнес средата.